на тавана. Да, готово. Хвана си работа за Govno и раздавам храна, покупки за възрастни и млади, за чужденци, за студенти, за безработни хора, за много работни хора, за много неработни хора. И е прекрасно. Добре дошли в суровото шоу. Я само погледна. Чакай малко. Дай да върнем лента малко назад. По-точно, може би към третия ми работен ден. Седя си, аз чакам една поръчка и изведнъж стените започват да се затварят около мене. дали не направих правилното решение да си я фащам тази работа? Сега, след като подписах, трябва да правя по 20 часа минимум седмично. 20 часа не са чак толкова много. Събота не да правя по 10 часа и през останалата част от седмицата си штракам с пръсти. Да, обаче аз си фанах тази работа, имайки в предвид шоуто. Исках събота неделя да ходя на София, да снимам видеа, които да са финансирани с парите изкарани от тази работа. Идеално. Няма да натоварвам нашите с пари и си работя по шоуто. Това е супер. Обаче ме обзеха и други тревоги. С тези 20 часа седмично и шоуто, образованието ми оставаше на заден план. Не, че претендирам с това, че съм отличник, но сега дори и да исках, нямах време за това. Представях си как цял живот ще работя като доставчик. И на момента исках да напусна и да забравя, че изобщо си я фаща от тази работа. Ме спираше да направя това. Поръчката ми беше готова и си продължих работния ден. Нещата започваха да изглеждат по-добре. Намирах с какво да си запълвам времето и да се разсейвам. В този период дори успях да прочета втората половина от книгата за Винсент Ван Гог "Жажда за живот" на Ирвинг Стоун. Тази книга е абсолютен шедьовър и мога да направя цяла поредица за нея. Слушах много музика. В Spotify съм добавил над 1000 песни в плейлиста с харесани неща. Махнах си социалните мрежи и си пращах писма с едно момиче. Сприятелявах се с колегите ми, сприятелявах се с хората, които работеха в ресторантите и магазините, от които имах поръчки. Ако трябва да съм честен, на работата започваше да ми харесва. Вземах възможно колкото се може повече поръчки, не правих излишни движения, вземах възможно най-краткия маршрут. Правих сериозни нарушения и застрашавах живота на изключително много хора. Работата започваше да ми харесва. Това малко ми напомня на изкуплението Шоушанк. Първоначално не можеш да повярваш. Свободата ти е отнета, живот ти е обърнат наопаки. Трябва да намериш начин да се съхраниш, иначе... Мръсно копеле. Ако не подадеш на напрежението, започваш да свикваш. Интегрираш се, намираш си приятели, намираш си какво да правиш и нещата даже започват да изглеждат добре. Седяхме и пиехме под слънчевите лъчи като свободни хора. Все едно мажехме покрива на своята къща. Чувствахме се господари на света. С наближаването на празниците отново започнах да усещам онази клаустрофобия. Наистина щях да прекарам ваканцията, работейки в най-кошмарния празничен трафик. Започнах да се фащам как докато си говоря с разни колеги, изведнъж попадам в 10-минутен рант за това колко не харесвам тази работа, как няма достатъчно пари, как поръчките се бават. Почвам да се оплаквам от клиентите, които са толкова мързеливи, че си поръчват храна, а това е нашата работа да изнесем храната и те са мързеливи. На това ни плащат. В писмото ми отдял Коледа дори се бях оплакал, че не искам да работя по празниците. След една груба сметка, сметките като цяло не ми излизаха. Колата ми е за обслужване и е започнала да харчи много. Ако не беше баща ми, който ми плати гражданската отговорност и данъкът за колата, както и ако не беше ми платил горивото последните 5 пъти, в които го возех, е доста възможно да съм на минус. И ми се спука гърнето. Много яко звучи, но трябва да го оправя. Много не е зле положението. Не караш това пътя. Нека да си го ударят, обърни по цялото в кал. Не знам. Аз завивах просто. Не дай си Боже да се налага да трябва да работя, нали, и да трябва да уча и наистина трябва да работя за да оцелявам. Не мога да си представя как ще стане. Нали. Стана ми много тъпо, когато говорих с един колега за мечтите ми и разговорът ни протече горе-долу като разговора в столовата в изкуплението Шоушанк. Има места по света, които не са направени от камък, че има нещо вътре в теб, което никой не може да ти вземе. Само твое е. Какво е това нещо?
Надеждата. Надеждата. Ще ти кажа нещо, приятелю. Надеждата е опасна. Може да помрачи разсъдъка ти. Тук няма полза от нея. Примири се от сега. Аз съм бати филмара. Колкото и банално да звучи, аз наистина се почувствах като Анди Дюфрейн, който обяснява на другите затворници за свободата. По-конкретно ме пита какво ще правя, ако не работя, и аз просто не можах да му кажа, че искам да съм шоумен. След този разговор започнах да се съмнявам в себе си известно време. Празниците наближаваха. Клаустрофобията растеше. Слушайки доблажа обратно на това видео, се чувам какъв филмар съм. Всички работят. Няма как да не работим. В това видео се опитах да съхраня едни много преходни чувства, които преживявах за ден-два. Това не е първата ми работа. Преди 2 лета съм работил на строителен обект. Работил съм като сладоледаджия за Ice Pro, работил съм като видеомонтажист, но сега нещата са малко по-различни. Работя в родния ми град, работя като хода на училище и сега наистина мога да видя действителността на нещата. Това словосъчетание не ми звучеше много лексикално коректно, госпожо Танева, много се извинявам. Живота ми тепърва започва. Имам толкова много неща, които трябва да науча. И все пак, защо трябва да съм такъв инат? Защо трябва да повтарям грешките на другите хора? Кога идва момента, в който човек бива институционализиран? Тая дума сега я измисли. Затворът е странно място. Ненавиждаш го, а после свикваш с него. Мине ли достатъчно време, ставаш зависим от него. Това значи да си институционализиран. Мамка му, няма да го позволя. Дали? Не искам да работя работа цял живот. Искам да правя това, за което съм сложен на тази земя да правя. Това сигурност не е да раздавам по цял ден храна. Добър ден! Добър. Аз напускам. Мисъл? Okay, yeah, we in between heaven and hell. Fucking 9 to 5, I'd rather end up dead or in jail. American ninja to these obstacles, no stopping me, we on the move. Your mouth running like a prostitute's, keep your head to yourself. I work harder than anybody you know. I'm done with tricks, don't need no money to blow. Deadly aim, self-contained, superstar, they yell the name. Blood diamonds, finna go to hell for my chain. A P fitted on my head, though. I'm too high, you can't reach me with the cell phone. No goodbyes, no hellos. You don't want this life I live. You rather had a wife and kid. Shooting dice with Jesus Christ for 20 on the midnight. To everyone who sell me drugs, don't mix it with that bullshit. I'm hoping not to join the 27 club. Мексико е там, а аз тук. Явно се свежда до простичък избор. Да се вкопчиш в живота или в смъртта. Анди,